И така, твой ден продължава. При мен е министърът на труда и социалната политика Иванка Шалапатова. Здравейте, добре дошли при нас. Здравейте, добре заварваме. Радвам се, че осъществяваме вече и сме на старта на осъществяването на този разговор. И то точно в този момент, когато и бюджетът е на масата все още в пленарната зала. Надявам се да няма спънки, блокажи на парламентарната трибуна, каквито видяхме. Доколкото разбирам, в момента депутатите спокойно заседават и разискват. Защото там са залегнали бъдещите социални политики през следващата година. И наистина хората имат нужда да получат повече информация, простичко обяснена, за да знаят от какво могат да се възползват и къде държавата ги подкрепя. Преди това обаче да изчистим един политически въпрос, защото замминистър подаде оставка и подаде оставка с позиция, която съдържа доста квалификации по отношение на политиките. Фалшиви обещания, облечени в кухи фрази, когато управлението на политиките се заменя с управление на нещата, бавно покваряваш стандартите, разконцентриран си, защото си обсебен от други интереси, сипаш фалшиви обещания и наистина облечени в кухи фрази с манипулирана информация. Това са думи на заместник министър на труда и социалната политика Десислава Стоянова, която вече не е заместник министър, подаде оставка. За какво става въпрос? Конкретика в тази позиция като проблем в работата с вас няма. Нямаме възможности да я попитаме. Каква е вашата гледна точка обаче? Защо си тръгна Десислава Стоянова? Да, госпожа Стоянова подаде своето заявление с заявка да се оттегли от екипа на Министерство на труда и социалната политика. Аз не бях информирана в детайли с нейните аргументи. Те са подадени в писмен вид към премиера. Вижте, преди всичко искам да кажа, че работата в Министерство на труда и социалната политика в настоящия екип е с много високо темпо. Още от встъпването ми в длъжност като министър, аз заявих, че неминуемо ще променя част от социалните политики, които и начина по който те са били провеждани досега. Включително и ще започна много повече усилия за разгръщане на политики, които до този момент не са разгръщани. Например, социалните инвестиции, която политика е изключително важна на ниво Европейски съюз. Това, което наблюдавах, е, че на госпожа Стоянова... Това разминаване ли визирате? Ами на нея и беше много трудно. Според мен темпото на нашия екип беше много по-високо от това, на което тя е свикнала. Вие знаете нейния предишен опит. Той не е толкова дългогодишен в социалната сфера. Какъв е нейния опит всъщност? Ами това да по-скоро... Да кажем за нашите зрители. Най-вероятно тя ще разкаже за своя опит и това е публична информация, но моето мнение е, че за нея темпото в нашия екип беше изключително високо и част от политиките, които ние провеждаме, реално са нови за нея. Тя няма опит с тях, така че тя самата в нейната позиция точно това заявява. Моята цел е да работя с хора, които наистина могат да следват високо темпо и да имат реални резултати. Тъй като хората, с които и аз и политическия кабинет се срещаме, казват: ние не искаме повече да чуваме голи обещания. Ние искаме една модерна социална политика, която да демонстрира реална подкрепа и най-вече повишаване качеството ни на живот. Вие казвате голи обещания, тя казва фалшиви обещания. Всъщност, защо е важно да се изчисти този въпрос? Защото всички се чудим дали това е политически ход или е професионален ход. Дали картината е професионална или политическа. Борисов преди известно време тук наскоро каза, че на ГЕРБ са заместник министрите. Всъщност Десислава Стоянова, чий кадър е на Продължаваме промяната Демократична България или е от експертите на ГЕРБ? Вижте, аз съм министър с дълбока експертиза. Близо 30 години с академична титла, така че вие самата може да си отговорите на въпроса каква е нейната експертиза и каква е моята. Моят професионализъм в социалната сфера изисква много по-дълбоки познания от целия екип в настоящия екип на Министерство на труда и социалната политика. И аз я разбирам, когато нямаш тази експертиза, за кратко време трябва да навлезнеш много бързо в материята. Не само това, но да бъдеш част от екип, който реално прави реформи. Очевидно е трудно. Според мен на нея и беше трудно и тя взе своето решение. Важното обаче е какво се случва с социалната политика и реално какви промени ще влезем буквално след в този въпрос. Последен въпрос имам обаче по отношение на този случай и то е как отговаряте на твърденията за обсебване от други интереси, сипейки фалшиви обещания. Защото това малко е атака, не малко, а в доста сериозна степен е атака отправена към вас.
Аз никога не заявявам фалшиви обещания. Никога не съм го правила. И както вече казах, 27 години това, което съм заявявала, че ще постигна, съм го постигала. Така че нямам представа тя какво има предвид под това. Това са неща, добре, които тя трябва да ви аргументира. Затваряме този въпрос. Някъде там във времето може и да разберем всъщност това, което може би е важно да се знае. Дали, пак казвам, това е един професионален ход или е политически ход от гледна точка на политическата ситуация в момента в България и правителството, което имаме с ротационен премиер. Сега, поглеждаме вече към вашата дейност, конкретно бюджета. Разкажете ни какво е най-голямото постижение за вас като министър, което сте успели да предложите и то стига до депутатите и те ще го приемат за бюджета за следващата година, за хората. Най-голямото постижение и тук е момента да благодаря на народните представители, които пряко следят визията моята и на моя екип за социалната политика. Най-голямата подкрепа с този бюджет е всъщност инвестицията в размер на над 400 милиона лева, която в повече се предоставя на социалната система. Нашата аргументация, с която така защитавахме тази допълнителна инвестиция към социалния бюджет, беше в посока първо таргетиране, целенасочване на всички форми на социални помощи, тъй като много често има подпомагане, което се дава в еднакъв размер на различни лица, които имат различни потребности. Но... Говорим за неравенство в такава говорим за неравенство, ситуация, да. Точно така. Именно затова нашата цел е с настоящата инвестиция ние първо да подобрим ефективността на социалното подпомагане, което до този момент има някаква основа, но ние имаме малко по-голяма амбиция. Тоест, каквато е потребността на хората и каквато е тяхната нужда, точно такава финансова и материална подкрепа да получат. Как се а не тя това? Да бъде на калпак. Тук може би са ключови критериите, защото много пъти сред обществото в неформални разговори, убедена съм, че вие сте го чували, за тези неравенства. Различни хора получават еднаква подкрепа от държавата. Ето един пример за нуждата да има професионалисти в социалната система, а не просто политически назначения на хора, които не знаят как се случва. Веднага ще ви кажа как се случва. Първо, като се подобри професионалната оценка на потребностите на хората. Такава в България се прави или частично, или недостатъчно професионално. Тоест, това е както и в здравната система. Ако ние правиме лоша диагностика, то и лечението ще бъде лошо. Това е първата ни амбиция да подобрим оценяването на потребностите. И спрямо тази оценка ние да насочим първо съответната социална помощ, която е материална или финансова. И втората добра новина е разгръщането на една добра система от различен тип социални услуги, като дневни центрове, центрове, които да предоставят логопедична, психологическа помощ. Това са много важни форми на подкрепа на хората. Реално над 120 милиона лева ще бъдат инвестирани именно в изграждането на такава инфраструктура от социални услуги. Защото всички научни изследвания и доклади показват, че само с подпомагане ние не можем да изкореним бедността. Реално едно лице, колкото по-дълго време, ние само го подпомагаме и то без да сме оценили неговите индивидуални потребности. Без срещу тази помощ да търсим ефект, т.е. самото лице да стане активно, да участва на пазара на труда, да спре да зависи и да очаква държавата винаги да го подпомага пасивно, то това е една неефективна социална 180 политика. 180 милиона лева, казвате, нали така? За 120 милиона 120 се инвестират милиона. Повече за услуги. От гледна точка на помощите, добрата новина е, че заради повишаване на линията на бедност, вече спрямо линията на бедност, самия размер и на всички финансови помощи, месечни, еднократни също се вдигат. Тук мога да цитирам и няколко... Линията на бедност е 526 лева към днешна дата. Точно така. Дата, нали? Тя предизвиква в Закона за социално подпомагане 75,6 милиона лева повече инвестиции. По закона за хората с увреждания близо 28 милиона лева повече инвестиции. Тоест това е новата ни политика. Адекватно, целенасочено финансово подпомагане през системата на социално подпомагане, но и подкрепа хората да излезнат от положението на уязвимост и реално да бъдат активни граждани като нас, да участват на пазара на труда, да бъдат успешни в ролята си на родител, младите хора да успяват с реализирането на своите цели, а не да бъдат демотивирани и пасивни, реално получавайки само помощ. И съвсем това е логично минаваме към хората с увреждания, защото изключително често говорим
говорим за тяхната социализация, а говорим за това, че те докато са непълнолетни, получават една подкрепа, която е по-скоро в възходящо ниво. След навършване на 18 години обаче това рязко се променя. Какво се предвижда за 24-та година? И ви питам така, защото са заложени средства. Въпросът е обаче да го обясним на нашите зрители. И от какво всъщност могат да се възползват всички тези хора като услуги на държавата? Да, всъщност политиката за хората с увреждане е нашата най-амбициозна политика за реформа, именно защото има какво да се направи, за да се постигне пълна гаранция на правата на хората с увреждания. Говорейки за бюджета, отново искам да подчертая добрата новина, че една помощ, която от 2017 година не е увеличавана, реално сега с бюджета се увеличава. И това е месечната помощ, която се предоставя на семейства с деца с увреждания. Тя достига максималния си размер до 1180 лева месечно. Реалното увеличение е с 200 лева номинално. Като за хората с увреждания, всъщност нашата амбиция е да разгърнем отново цялостна подкрепа за тях. Освен месечната помощ, която заради повишаването на линията на бедност се увеличава. Тук искам да кажа, че специално за децата с увреждания, много често хората ми питат колко деца всъщност очакват тази месечна помощ. 27 000 деца месечно очакват тази подкрепа. По линията на тази инвестиция, която казах, че се увеличава за социалните услуги, нашата амбиция е да изградим множество дневни центрове и центрове именно за психоемоционална подкрепа, за терапевтична подкрепа на тези деца, защото много от майките, с които аз разговарят, казват, за нас не е достатъчно просто да получаваме месечно една сума, тя никога няма да е достатъчна, разбира се. За нас е важно през деня да можем да разчитаме и на дневна грижа, за да можем и ние да имаме глътка въздух, което е също важно и за нашето министерство, а и детето да има контакти с други специалисти безплатно. От друга гледна точка, самата инвестиция, както вече казах, в Закона за социалното подпомагане, т.е. целият набор от помощи също ще бъде повишен като размер, 76 милиона лева. По Закона за държавните такси ние знаем, че тези лица са освободени. По Закона за местните данъци и такси също имаме облекчение. Закона за висшето образование. Тук искам да кажа, че и асистентската подкрепа също ще се подобри, защото тук имаме две амбиции. От една страна, заради увеличаването на минималната работна на заплата се овъзмездява труда на личните асистенти вече много по-добре. Тоест, увеличават и средствата, които отиват за всеки един. Точно така. Но и нашата амбиция, и вече имам така съдействието и на Национално сдружение на общините в Република България, за което им благодаря, тъй като с тях договаряхме именно нашата визия за социалната политика и се радвам, че тя съвпада и с тяхната, като нужда да има промяна. Но по линия на асистентската помощ, на личната помощ, заедно ще работим тя да бъде много по-професионална. Там да имаме компетентностен профил на лицата. Има ли проблем с тези програми за личната помощ, за асистент? Имам някакъв спомен, че доста сериозен проблем беше възникнал. Да, сравнително скоро, но преди години. Ползвателите на тази услуга, т.е. хората, които много често нямат близки, нямат роднини, те разчитат точно на тези асистенти да им бъдат в помощ, казват, че не винаги тези хора са добре обучени, защото много добре знаем, че когато имаме лице с над 90% увреждане, нетрудоспособност. Много често те се капсулират, изолират там. Просто да обгрижиш човека и да покриеш базовите му физиологични нужди не е достатъчно. Реално ние от тези хора ще имаме много по-високи очаквания, както и нашата крайна цел е асистентската помощ и личната помощ да помага за социализацията и за интеграцията на това лице. А не то по цял ден да бъде изолирано вкъщи и просто да бъде нахранено и да бъде обгрижено. Ето това са реформите, това е нашата визия. Всяко едно лице в България, без значение дали има увреждане, затруднение, то реално да получи цялостна професионална подкрепа. И знам, тези политики са нови, част от тях и подходите, начина на работа се променя. И тук искам да добавим има нужда още от професионализъм. Нещо, да, защото средствата при добро взаимодействие между властите и добър диалог между Министерство на финансите, струва ми се постижимо да се увеличават средствата. Okay. При добра аргументация и увеличение на средствата, разказахте в част от звената, има. Те са факт. По-трудно обаче ми се струва погледа към политиките. Към това да се обясни на една майка, тъй като и аз като
във времето си на репортер съм отразявала такива истории и всъщност тези майки буквално са сразени, ужасени от онзи момент, в който това дете ще навърши 18 години и не дай си Боже нещо се случи с тези родители, те остават сами. Тоест политиката за тяхната реализация, интеграция и социализация, това, което с последно завършихте и казахте преди малко. Какви са тези политики? Но конкретно, да. Защото всички казват, че работят и правят такава стратегия. Така е. Както вече казах, политиката е грижата, от която има нужда това дете, вече пълнолетен гражданин, примерно при хипотезата, че няма близки роднини, държавата и общината да я гарантираме с качествена професионална грижа. Това е подобряването така на асистентската и личната грижа. От другите, които имат възможността да бъдат трудоспособни в някаква точно степен, това е с бизнеса, има ли политика? Такъв диалог? Това е, може би, много важно. Точно така. Тук сме изключително амбициозни. Политиката за пазара на труда да се насочи именно към групите в неравностойно положение. Тъй като много често тези лица казват, работната среда в дадена компания, в дадено място за работа не е адаптирана. Ако ние имаме едно незрящо лице, ако ние имаме човек с нарушени комуникативни способности, тази среда трябва да е адаптирана. Тук имаме изключително сериозна амбиция с финансовите инвестиции, които имаме с различни европейски средства, както и от националния бюджет, заедно с работодателите да подобрим възможностите и работната среда, така че тези лица да участват активно отворен на пазара на труда. Отворен ли е бизнеса? Бих казала, че е все по-отворен, но тук искам да подчертая и факта, че социалният диалог е изключително ефективен. Аз имам много добър и успешен разговор с работодателските организации, но на нас ни предстои точно тези мерки да ги реализираме заедно с тях. Както и, разбира се, тук искам да подчертая амбицията ни, агенцията по заетостта, да модернизира своите услуги, така че те също да бъдат един много добър и успешен медиатор между лицето с увреждане, което много често е демотивирано, изключително отчаяно и даже понякога тези хора нямат вярата, че могат да се справят. Това е също една инвестиция с личен подход и, разбира се, пазара на труда. Това пак е част от социализацията, интеграцията. Ако ти стоиш постоянно вкъщи с своя близък, който ти е личен асистент, неминуемо ще ти излезеш вяра, че като можеш да се справиш сам. Да, и да, като мотивация. Точно този подход на социална и трудова социализация ние реализираме с едно уникално партньорство между Агенцията за социално подпомагане и Агенцията по заетостта. Тъй като това, което аз установих е, че реално дори вътре структурите в нашето министерство до този момент не са успявали да осъществят такава координация. А както аз няколко пъти казвам на колегите, когато имаме проблем с едно седи млад човек, който е с увреждания, той трябва да бъде социализиран, да има достъп до пазара на труда. Не е достатъчно просто един трудов посредник да го посрещне и да му изброи един списък с възможности за работа. Далеч по-комплексна трябва да бъде подкрепата. Именно тази комплексност на съдействието на хората е, мисля, че е уникалният подход, който ние ще демонстрираме с колегите. Успех пожелавам. Това е изключително ключов момент, наистина. Пак казвам, била съм в близост до трагедията, личната тревога на родители, на деца с увреждания. Имат нужда от това успокоение. Така е. Че децата им ще имат възможност да се социализират и интегрират в пълния смисъл на думата, дори и когато тя ги няма. Спирам с тази тема и искам да погледнам към недоволството, тъй като недоволство видяхме през последните седмици в различни сектори, което някои политически наблюдатели, между другото, казва, че е абсолютно нормално, когато се гледа бюджета. С усмивка го казвам, но факт е, че има проблем с заплатите, възнагражденията на социалните работници, конкретно визирам. Излязоха на протест в различни части на страната, служители на социално подпомагане. Искането им беше 30% увеличение на възнагражденията, което да бъде заложено в бюджета за до година. Докъде стигнахте и какво успяхте да свършите? Да, днес ще приема протестиращите. Всъщност има проблем с хората в социалната система и той далеч не е свързан само с изключително ниските нива на възнаграждения. Тук само мога да кажа, че социалните работници в мое лице имат най-силния съмишленик, защото аз вече подчертах колко години съм част от тази система и да ви призная, последните години се чудих как някой може да очаква качествена социална работа в България.
при абсолютното игнориране на политиката за хората в тази система. Така че увеличение на техните възнаграждения ще има. Аз това заявих още в момента, в който аз и моя екип от политическия кабинет се споразумяхме с Министерството на финансите срещу тази увеличена субсидия и инвестиция, какви резултати ние ще гоним. На този етап никой министър не може да каже точно с колко процента ще това се увеличи. Това ще бъде следващия ми защото, въпрос. Да. Дали ще удовлетворите тези 30% или ще са вероятно по-малко? През януари месец целият министерски съвет ще погледнем един много дълбок анализ на всички сектори, така че в резултат на този разговор в края на януари аз ще имам яснота каква е сумата, която може да се инвестира. Но увеличение ще има. Това е категорично. Втората линия, по която аз и днес ще потвърдя на колегите, че ще работим, това е условията им на труд. Аз в годините съм посещавала много от нашите структури от другата страна и трябва да ви призная, че много често колегите работят в толкова потискаща среда, че когато дойде семейство, което само по себе си е в риск, няма как да си представим качествена и вдъхновяваща дейност на колегите. Така че още в рамките на януари започват ремонтните дейности на 15 от тези обекта. Те са много. За мен е важно не само достойното възмездяване на труда на социалните работници, не е достатъчно дори това, че ще инвестираме в подобряване на материалната среда, въпрос, който с години абсолютно е изоставен. За мен най-важното е, че ще се действаме с много качествени обучения за професионализацията, защото нивото на социална работа в България е ниско. Комплексните проблеми на едно семейство, на едно дете с увреждане изискват много висок професионализъм. Това е моята политика. Висококомпетентни, мотивирани, добре овъзмездени хора, които са добър партньор на хората в нужда в една приветлива среда. Разбира се, срещу тези инвестиции аз ще очаквам и резултати. Защото това е начинът, по който мога да докажа, че по-висока инвестиция в социалната сфера дава реален резултат, а той може лесно да бъде измерен с намаляване на детската бедност, с увеличаване на приобщаването на хората с увреждания на пазара на труда, с подобряване на младежката заетост и качеството на грижа за възрастните хора. Благодаря ви, госпожо Шалопатова, за това интервю. Равносметката със сигурност на работата ви ще наблюдаваме в чисто политически план по време на ротацията, тъй като и ГЕРБ заявиха, че ще направят такава оценка на министрите. Вие какво усещане имате за това, което сте свършили до момента и всъщност комуникацията, която забелязвате между вас и вашите партньори от ГЕРБ СДС? Моята комуникация с всички депутати от ГЕРБ, СДС, ПП, ДБ е изключително конструктивна. За тези 6 месеца ние провеждахме почти ежемесечно срещи. Няма политическа визия и линия на политиката, която аз и моя екип говорим, която да не е договорена с тях. Но вижте, аз работя за реални резултати. Ако те не бъдат адекватно оценени, аз ще продължа своя професионален път. Моята визия за реформа в следващите три... Ако не бъдат адекватно оценени, продължавате, но извън... Да, в крайна сметка това е демократичността, която аз също смятам, че е критично нужна в България. Аз давам всичко от себе си, работя дълги часове. Това е част от начина, по който аз се развивам за социалната сфера. Чета много, защото, както вече казах, трудно е за хора, които не могат да вървят с темпото на социалната модерна европейска политика. Имам няколко успеха, с които се гордея, защото екипа, с който работя в Министерството, е изключително мотивиран и много професионален, за което им благодаря. Оценката ще дойде, когато е и е време. Моята мечта е България наистина да бъде една съвременна европейска социална държава, в която правата на хората са гарантирани. Благодаря ви. Благодаря ви. Успех. Благодаря. И до нови срещи. Хубави, светли, здрави празници да имате вие и вашите близки. Продължаваме с една бърза реклама, уважаеми зрители, и се връщаме обратно тук.